Здравейте, Неян, това е Неян и аз съм много даунбад. Или сигурно това очаквахте да кажа, тъй като е ноември, а през ноември се състои. Нът новембър. Не знам защо го снимах в гумата. Но да, без ядки ноември. Няма ядове, има ядки. От тази реклама. Добро ли е, лошо ли е и като цяло какво е? На въпроса какво няма да отговарям, тъй като имате интернет, смисъл. Но да, добро ли е? Приноси като цяло включват, нали, концентрация, чувстваш се по-мъжествен и някакви други неща, които не мисля, че мога да потвърдя, тъй като няма достатъчно доказателства, които да сочат, че са верни. Минуси включват по-лошо качество на съня, по-раздразнителен си и PDD. Да, проверете го наистина. Та в крайна сметка, струва ли си да участвате в това нещо като цяло, нали? Ами като някой, който е участвал и го е спечелил миналата година, съм много 50 на 50 по въпроса. В смисъл, от една страна наистина се чувстваш по-концентриран, но от друга страна струва ли си да си жертваш съня за всичко това? Но да, какво мислите вие по въпроса? Според мен, ако не си участвал преди и, нали, би искал да се предизвикаш нещо такова, нали, като да се чаленджнеш, може да участвате в такова нещо, но повече от веднъж не. Както и да е. Това беше Неян. Желая ви приятен ден.